Толкова те обичам, че няма как да го кажа напълно. Думите стават бедни, когато си богат с един повече в теб. Толкова много не мога да го крия. Личи по лицето ми, ръцете ми, стъпките. Толкова малко мога да контролирам това, което си в мен. Някой ден ще умра от любов. Или от глад. Двете всъщност са едно и също, когато те гледам. Толкова много обичам да проявявам нахалство да те гледам, вместо да оставам погледа си пресъхнал без теб. Толкова много не знам какво не ти обичам. Твоята твърдост да не се оплакваш, когато те боли, е слабостта ми, да искам да прекърша раните ти, да ги превържа, да ги приютя, да те обичам коленичил, из двете половини на сърцето си пред всяко губене на болката в теб. Да усещам и осезавам аромата ти, докато следвам дъха му, дори на хиляди пречки разстояние. И пак да не го бъркам с никой друг. Никоя друга в този град няма мириса ти. Нито в този град, нито където и да е другаде. Никоя няма такава усмивка като игла, на върха на която танцуват безброй дяволи, носещи лица като на рози, пред които дъждът е безмислен. Имам чувството, че един ден, ако слънцето угасне, косите ти ще го сменят и никоя нощ повече няма да е толкова тъмна, толкова самотна. С тези твои безсънни коси, които светофарите сънуват, дори когато дават на червено. Толкова дълго успявам да пуша от паузите на въздишки и да ти давам огънче навътре, в пропастите, които изкачвам, когато знам, че те има. Способен съм да ти кажа, че те обичам, ако ти правя сутрин закуска, ако се будя до теб, ако гледаме филм заедно и обсъждаме с шепот плановете за бъдеще. Но те обичам въпреки това, въпреки цялото това, дори когато тези мигове ги няма. Тогава аз съм сигурен, че те обичам, защото и във всичко, и в нищо продължавам да го правя, да те обичам, сякаш няма друго. И когато оставам далеч от тук, и когато оставам далеч от себе си, и когато мълчиш, и когато ревнувам присъствието ти от непознати други, тихо, за да не те плаша. И тогава обичам да знам, че си във всяка навсякъде. Толкова те обичам, че няма значение кой какво мисли и прави. Обичам те макар без думи, без натрапване, без сметки. Толкова те обичам, че ако спра, ще залече една вселена, а световете като теб заслужават само да не спират. Мъжка болка, феноменалният пробив, докарващ стихи в душите ви.